Казвам се Димитър и съм на 16 години от Тополовград. Научих за другия град, че примерно когато има футболен матч, почти целият град е обкръжен от полицаи, за да пазят реда. Трябва да се промени съзнанието на човека, да не се изхвърля толкова отпадъци, да се държи по-чисто зеленото пространство. Просто не трябва да се изхвърлят толкова отпадъци, да бъде малко по-култивизиран. Да проучат интересите на младежите, да правят събития с тях.